обединение на тяло и душа, което звучи прекрасно. Дали обаче е лесно това да бъде постигнато? Ето още за произхода и историята на йога, след да ви срещнем с един истински йога. Смята се, че йога възниква преди около 5000 години между 2700 и 1750 година в Индия. Съществуват много малко доказателства за ранната история на йога. За най-ранни свидетелства се считат намерените керамични плочки на около 5000 години в индийски пещери. Върху тези плочки са изобразени различни йогистки пози. Учените свързват учението йога с шаманизма от каменната епоха. За раждането си и двете имат доста общо помежду си. Първоначалната цел на шаманизма е да лекува членовете на общността, а самите шамани са били религиозни посредници. В началото йога също е насочена към общността. Целта е членовете на общността да познаят космическия ред чрез глеждане в себе си, а после този ред да бъде внесен в ежедневието. По-късно йогите започват да се съсредоточават върху своето вътрешно просветление и спасение. Първият период в развитието на йога е ведическия. Ведите всъщност са около 1800 химни, посветени на различни аспекти на теологията, етиката, космологията, философията и науката. Характерно за този период е, че по това време не съществува категорично разделение на тялото и душата. Следва предкласическия период, който обхваща около 2000 години. Основите на класическата йога са поставени от Патанджали през II век. През този период са основани много йогистки школи на територията на цяла Индия, които проповядвали различни учения и техники на йога. Класическата йога включва 8 основни стъпки. Яма – разтягане, няма – наблюдение, асна – физически упражнения, пранаяма – контрол на дишането, пратяхара – подготовка за медитация, дарана – концентрация, дяна – медитация и самади – поемане на върховенството. Патанджали смятал, че разделянето на материята, пракрити и духа, поруша, са необходими, за да може духа да достигне съвършената чистота. По това време йога е пряко свързана с ритуалния живот на древните индийци. Тя включвала идеята за жертването като начин за свързване на материалния и духовния свят. Жертващите се е трябвало да бъдат в състояние да се съсредоточат ума си за дълго време. Именно това съсредоточаване е в основата на съвременната йога. При посткласическия период започва завръщане към предишните периоди. След като в предишните периоди се обръщало повече внимание на духовния аспект, сега се открива скрития потенциал на тялото. Идеята е по този начин то да напусне материалния свят и да стане безсмъртно. Аз лично имах една съученичка, която от 4-ти клас се занимаваше с йога и ние много и се чудихме, нейните съученици. Сега обаче очевидно все повече и повече хора се занимават и се интересуват от йога и за това свидетелстват вашите телефонни обаждания и вашите имейли с молба да ви разкажем повече за тази философия, която обединява духа и тялото. По този повод сме поканили Венцислав Евтимов, който е директор на Българския йога център в Националната спортна академия, където той е и преподавател. Добро утро, господин Евтимов. Добро утро. Казах, че вие сте йога. Дали това е правилно? Йога е науката, която ние упражняваме. Можем да се наречем и ние последователи на йога. Йог или йоги се наричат тези, които имах щастието да срещна и да пребивавам в тях в Хималаите. В какво точно се изразяват заниманията с йога? Ние така получихме визуална представа. Както чух от експозето, споменаха за Патанджали, който е 2 век преди Христа. Той фактически събрал, компилирал информациите до него и основава тъй наречената 8-кратна или интегрална класическа йога, която ние упражняваме. Тя има, чухте там, че 3 части се открояват: нравствена, самодисциплина, защото йога е самодисциплина. Втората е телесната, за физическото тяло, и третата е умствена самодисциплина. Тези 3 части трябва ли да бъдат обединени в едно? Им предвид, може ли човек да речем да не изповядва философията, а чисто физически да изпълнява тези упражнения? Вижте какво, йогите казват така: ние никога не можем да отделим тялото, което е нашата първична материална обвивка, от финната. И затова в Хималаите 16 години се изучава медицина. Медицина, повече анатомия и физиология на финните тела. Така че
всеки, който желае, дори за пръв път да няма никакви сведения за йога, ако започне с телесната самодисциплина, която на Запад е окачествена като културистична, това е грубо казано, това е дишането, което е феноменално в йога, и асаните, които са физически пози. Но те се различават, съвсем е голяма разликата между обикновените динамични изотонични упражнения и тези упражнения на йога. Нашия екип, само искам да отбележа, че в събота засне едно цяло занимание по йога и след малко ще видим 8-те основни стъпки, ако мога така да кажа. През това време искам да ми кажете вие, господин Евтимов, какво ни дава така на прима виста физическите упражнения, заниманията с йога? Сега, при мен вече стана това нещо и като ме питат банално. Аз започнах от физическата част, защото боледувах. Вероятно всеки така започва, да. Точно това. Но след това апетита дойде с яденето и навлязах вече в йога. Тя стана, дори когато са ме питали ти инженер ли си, физик ли си или си йога. Едно и също е. Професията е заедно с това, което вече 38 години без прекъсване практикувам, е вече моят живот. Има ли сте здравословни проблеми, абсолютно, казвате? Да, имах и язва на двайстопръстника, имах стенокардия, сърдечно заболяване. Лекува бронхиална астма. Дори вие ще видите, може би, кадрите, тези обърнати пози, свеща, която е. При нея, например, вие се принуждавате, притискайки с брадата гръбната кост, понеже при астматиците те имат само повърхностно дишане. Да. А тук вие се задължавате фактически да бъдете, да дишате диафрагмално. Мисля, че повечето от нас имат повърхностно дишане. Така е. Ние използваме много малка част от дробовете си. Да знаете, че йога, пранаяма, което се нарича дишането, е нещо много просто. Всеки може да го практикува, но и дори е безплатно. Като заговорихте за така прагматичната страна на нещата... Ето ли, тая поза, виждате? Да, свеща. Всички, които претендират да бъдат практикуващи йога... Да, всички последователи може йогисти да ги наричаме. Да, йогисти, които така предлагат курсове, са легитимни, ако мога така да кажа. На всички ли можем да се доверим? Не. Например, чува се напоследък спортна йога. Други има йога на щастието, йога само на медитацията. Няма такова нещо. Първо, тези хора, които ги виждате в залата, за да могат да медитират, те трябва да тренират, за да могат да стоят спокойно, в равновесие, неподвижно по време на медитацията. Добре, но как да отграничим тези истинските последователи на йога, от които ние трябва да вземем пример и при които трябва да отидем? Много просто. Човека, който вие, примерно, ви говори, почва за някои отвлечени неща, чакри, медитации, в които вие повдигате кундалини. Такива хора е имало при мен доста, които са идвали, да им повдигна, някой ги праща, примерно да им отворя някаква чакра. Аз го поглеждам и казвам, как ще ви отворя тая чакра, когато вие не желаете? Това е малко екстрасенска история. Да. Добре, тогава каква е гаранцията, че пък вие сте истински представител на йога? Вижте какво, аз не мога да претендирам. Истински представители и учители са тези, които са мои наставници, които аз имах щастието да се срещна с тях в Индия. Това са съвършенни хора. Това са усъвършенствани, защото интегрална йога ви дава цялостно физическо, умствено, психическо и морално-духовно. Забележете. Защото моралния йога кодекс не всеки може да го изпълнява. Например, вчера, малко с закъснение, но ви честите празника на жените. Сега различно го приемат, знаете това нещо, но когато ми предложат, примерно вчера ми е от 38 години, аз нямам в този ден понеделник. Всеки понеделник? Всеки понеделник. Максимум мога да пия някакви сокове. Плодове, чай, вода? Не, сок от моркови, никакви чайове. И сега има едно течение, което счита, че трябва да... Действително йога има крия, телесна,
аз трябва да се почиствам, примерно поне един път седмично или месечно поне, да почистя те наречената храносмилателна система. Нали? Вие знаете, че хората просто са следствие неправилното хранене, са задръстени. А това нещо в каналите на финните тела се наричат нади. Там протича енергия, прана. Ако аз нямам прана, тези хора, които ги виждате там, никога не могат да бъдат мои последователи. Те просто ще разберат, че аз повечето, да кажем, могат да се увлекат. Но една част от тях ще разберат, че аз ги лъжа. С други думи, това, че непрекъснато се храним с каквото ни попадне и непрекъснато се храним. Да, примерно сега, знаете ли... Това ни задръства и замърсява организма. Замърсява. Знаете ли вашите колеги, попитайте ги, плодовете кога се ядат? След ядене или преди ядене? Ядене, поне. Винаги преди ядене. Винаги. Защото те подобряват храносмилането и фактически вие предразполагате отделянето на сокове в стомашните, за да смелят добре следващата храна. Повечето хора обаче наистина ги приемат като десерт накрая. Ама не само това, да. Това предизвиква ферментация. Добре. Това, което искам да ви попитаме, дали се отслабва от йога? Предполагам, че много от нашите зрители се интересуват от този въпрос. Да, разбира се. Аз самия бех 107 кг и повече, когато започнах. И дори само от асаните, само от физическите пози, след това аз вече преминах на някакви разтоварителни режими. Добре, как така става? Повечето от нас смятаме, че тези аеробни натоварвания, интензивното движение, да речем в фитнес, мускулните натоварвания, те водят до отслабване. Те водят до изтощаване, т.е. до свръхнатоварване на органите и най-важният карбуратор сърцето. Аз, ако йога не беше ми помогнала, аз ще да умра. Ако тренирах, примерно, както бях започнал по 20 км да тичам, аз получих аритмия, от която не можех да се спася. И само упражненията в йога, които са бавни, изометрични, статични, с вдишване, ритмично издишване и концентрация на ума. Дори утре имам, т.е. и днес имам изпит с студентите, дефиницията, ако не знаят на една асана, няма да ги допусна да завършат, т.е. да си вземат изпита. А една асана представлява, дори сега, ако ме слушат, ще запомнят. Асана се нарича всяко положение на тялото, поддържано, внимавайте, неподвижно, дълго време, без усилие, контролирайки ума и дишането. Тоест имаме три фактора, Мариана. Имаме ритмично дишане, имаме мускулно действие. Имаме ритмично дишане, плюс концентрация на ума. Казвате, че в събота провеждате заниманията по йога, събота сутринта. Дали това е достатъчно? Не, те идват занимание за цялата седмица? През цялата седмица аз им давам програма, която те се задължават, които са начинаещи, до събота следващата да се изпълняват всеки ден, поне да отделят 20 минути, половин час. И там идват да се свирават часовете. Може да бъдат опасни заниманията по йога? Могат. Само когато не се правят. Смисъл. Има хора, които ги домързява и казва, за мен е по-важно медитацията. И отива и почва да медитира. Обаче той не може да стои неподвижно. За медитацията също е изкуство. Трудно човек, ако разбира се, седне и гледа в една точка, това не е медитация. След колко време човек може да има някакви резултати от момента, в който започне да се занимава с йога? Вие ще почувствате промяната още първата седмица. Първо, ще забележите, че, разбира се, ако решите да намалявате месото и местните продукти. Това са мъртви клетки. Аз се чудя, когато питаха някой, аз го знаех, но французи, американци, други, когато питаха учителите в Хималаите, на какво се дължат войните, престъпленията, на това, че убиваме нашите братя, животните. Това го е казал Исус. Добре, но месото дава ценни хранителни вещества. Първо. Второ, от памти века се знае, че човек още в... Точно, защото рубуваме на тия първобитния строй, по този начин се е хранил. Мъжете се ходили... Не, аз съм дал в книгата, в предговора, Древна Гърция, Елада, след това и Рим, и т.н. са били всички големите философи, като Питагор, като Сенека, като Херодот и други са били вегетарианци.
борците от начало, гладиаторите са били вегетаранци. Ето сега наскоро имаше в един вестник, че открили, че гладиаторите били вегетаранци, защото костите им били по-плътни. И вие виждате там, може би в кадрите, дечица, които са се родили, както и моят внук, както и моята дъщеря, само че тя по-късно отказа месото, но моят внук не знае също, не познава месото. Да е жив и здрав, як е, не познава болести. Но все пак човек може да практикува йога и да постигне резултати, дори да не се откаже. Не, това не е необходимо условие. То е задължително, нали? То е необходимо, но не е достатъчно. И смятам, че хората практикувайки, защото йога, вижте какво. Това е друга част. Тя е много голяма. Аз в чужбина посветих доста от моята инженерска, като на физик работа и преподавателска, с екип, който изследваше праната. И затова имах вече право, след като се върна в България, след 90-та година, вече да издам тая книга, която беше по-рано забранена. За праната си казваше и за йога, че е мистично-религиозна, философска, шарлатанска система. Искам да попитам на колко години сте? Йогите никога не си казват годините. Това го каза и мой учител, когато го срещнах, беше на 110 години. Все пак аз ще ви помоля, тъй като знам на колко години сте и ми се иска и нашите зрители да видят. Сами да преценят. Над 70 съм. Но те винаги се усмихват и ги питат, от суета ли не казвате годините си? Не е верно, аз съм казал на милиони години, защото те вярват в прераждането, както и аз. Доколкото знам, Людмила Живкова се е занимавала в йога. Познавах. Тя е повярвала още в тези времена. Абсолютно. В това доста интересно. Тя направи голям пробив и има голям принос, според мен, за това, че йога се запази тук в България. Не бяха преследвани както в Съветския съюз и както в Румъния и другаде. Противоречи ли по някакъв начин философията на йога с православното християнство? Не. И в книгата точно за това съм го дал. Няма пол, няма религия, няма възраст, няма професия, в която йога да възпрепятства или да противодейства. Напротив, аз ще ви кажа нещо. Преди да почна йога, бях атеист. Тоест не вярвахте? Не вярвах. След това станах вярващ, не в някаква особена религия, а в това, че има космически разум. Айнщайн, който също казва, че Бог за мен е космическият разум. Да, това като че ли все повече хора започват да вярват. Не все повече, това е абсолютната истина. Ние сме дошли от космоса и там си отива нашите финни тела. Но отначало аз не вярвах на тия неща. След това, като бях в Индия и се убедих, че като ме питаха вече тук, като се завърнах, вярваш ли в прераждането, сега казах, мога да ви кажа, че вярвам. Може би човек е в състояние да достигне до такова просветление, ако е спокоен, ако се вгледа в себе си. Това някакси не ни се отдава лесно в за стреса искате, може би да ме питате дали йога. Да. Абсолютно. Не, това го знам със сигурност, но доколкото разбрах така, връзката между физическото и душевното в човека се осъществява чрез психическото тело. Да, чрез енергийните центрове, чакрите. Да. Но как се отразява на здравето на нарушенията в правилното функциониране на тези чакри и защо в какви ситуации се стига до нарушаване? Вижте какво, в йога е всичко хармония. Ако вие и равновесие. Например, праната, която аз дишам, жизнената енергия, има вход, който аз вдишвам и апана се нарича това, което се изхвърля. Ако имам равновесие между прана и апана, аз ще бъда здрав. Апаната, знаете ли, с какво се занимава? Занимава се с отделителната система. Там бъбрици, констипация, ако има човек, това е нарушена апана, менструация нарушена при жените, при мъжете еякулация или нещо друго. Всичко това се извършва от наречената апана. Напоследък се забелязва все повече проблеми и все повече хора страдат от подобни проблеми. Как няма да страдат, когато не живеят природосъобразно? Примерно, добре, аз не принуждавам моите последователи да бъдат като мене, да не пият, да не пушат, макар че аз пиех, пушех по 3 кутии. Изобщо ли не пиете? Не, абсолютно не. 38 години капка
Как може да... Някой каза, че алкохола в умерени Няма малко тия работи. количества е Това, полезен. както казват някои... Червено вино дори. Хитър едно време оправдаваше чистата раса, за да си проведе своята политика. Когато аз искам нещо да проведа, което ми е изгодно, го правя. Това не е правилно. Не. Трябва абсолютно да се разбере, че трябва първо да възпитаме както тия дечица и тия семейства, които са при мене, защото аз наричам тая зала, макар че не е собствена, ние не заплащаме за нея, се нарича Ашрам, школа по йога. Това ми е мечтата от колешна да имам и затова се върнах в България, иначе щях да остана в чужбина. Господин Евтимов, благодаря ви. Изключително интересно беше на мен и на нашите зрители, аз вярвам, този наш разговор. А в Националната спортна академия всяка събота от 9 до 11, нали така се от 9 до провеждат 11 часа в залата по хореография. За всички наши зрители, които проявяват интерес, сега да видим новините.